Искате да смените трансформатора на микровълновата си печка. С тези стъпки ще я поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Клещи, нов трансформатор и отвертка. Стъпка 1. Свалете корпуса. Разхлабете винтовете отзад и евентуално отстрани. След това можете лесно да свалите горния и страничните панели. Забележка! Въпреки че е изключена от електрическата мрежа, частите на микровълновата печка може все още да са под високо напрежение. Свържете двата контакта на кондензатора с изолирани клещи, за да го разредите. След това изключете контактите. Стъпка 2. Извадете стария трансформатор. Първо изключете кабелите на трансформатора. Трансформаторът е прикрепен към долната част на устройството с винтове. Поставете микровълновата печка настрани, за да можете да отвиете винтовете в долната част. След като ги отвиете, можете да извадите трансформатора от микровълновата печка. Стъпка 3. Поставете новия трансформатор. Поставете новия трансформатор на мястото, където е бил старият трансформатор, и завийте винтовете обратно на мястото им. След това поставете устройството обратно в изправено положение и свържете кабелите към новия трансформатор. Стъпка 4. Поставете корпуса на мястото му. Плъзнете панелите обратно върху микровълновата печка. След това затегнете отново винтовете отзад и евентуално отстрани. Сменили сте трансформатора и микровълновата печка е готова за използване отново.